Добър ден, дечки, хаос, добре от на видео. Днеска ти покажа нещо по-различно. Гледайте. Идвам на Battle на FIFA Евро 2020. Брат, много е. Значи, нямам слики за отваряне, а мутърки снимам видео как го отварям сликички, как го залепам с ASMR. Не ASMR, тук така. И сега ќе го отвориме само едно от другата. Айде, чекайте. Сега ќе го взема видео, ќе ви го покажам целиот, само почекайте. Значи, еве го целиот. Еве тук пише, сега ќе ви прочитам што пише. UEFA Евро 2020 Official Licensed Sticker Album Tournament Edition Panini. Много як. И еве го отнатре, ќе ви покажам после како ќе го взема од друг. Еве го и отзад. Еве го. Овде исто што пише таму од предната страна, ама многу е. Сега ќе ви покажам, идеме на друг кадар. Еве сме на овој кадар, така да ви покажам до таму. Сега ќе ви прочитам што пише внатре, само почекайте. Аз си лежам вака така. Чекайте. Много е. Сега. Еве ја предната страна. Сега немам залепано ништо, бидејќи го купив преги. Ајде сега. Видиме. Ова што гледате, ако сте виделе, ова не е слика, јас не сум го залепил, гледате, не можем да го откривам, бидејќи не сум го залепил. Идеме на... Ништо гледам. Тука нема ништо. Тука не... Што ми се овие? Не ми се прето. Еве га Италија. Овде е Италија. Значи, Боже Господи, Италија. Се сака Македонија. Прв пат отворам... Шајам се. Значи... Еве го... Тај сложа... Ќе ви прочитам како се викат. Само почекайте малку. Одма се враќаме. Не може. Се вратив. Еве. Само да ви кажам, од и Франција сме наред, да продолжиме. Се извинявам, Италија. Еве го логото на Итали. Еве го, ако го гледате. Еве тука. Сега ќе ви читам овие човеци, како се викат. Ајде, да почнеме со првиот. Првиот се вика, не знам зашто така се наредили да се викат од страна, место доле од страна се направи од страна. Да, не морско, Джон Лиджи Донужуама. Добро. Салваторе Сиргју. Леонардо Бонучи. Тај го знам. Тај е популарен. Алесандро Бастони. Тај го имам. Тај го добив преги. Ево. Александро Бастони, да. Добро намеска. Францеско Ацерби. Добро. Ѓорџи Челини. Тај, ако не го знаете. Емерсон Алесандро Флорензи. Да. Циро Имобиле. Думиса Берарти. Лорензо Белегрине. Николо Барела. Лорензо Инсигне. Федерко Пернандесчи. Марко Верати. Джоргиньо. Моискиан. Федерико Чиза. Андреа Белоти и Мануел Локатели. Тие не може ли един, дечки, значи не може. Овие са премногу. Не може. Добро.
Идеме, почекайте само малко. Заврете, чекайте малко. Опа. Швейцария. Еви го логото на Швейцария. И еви ги ови. Вот, що види? Окей. Еви ги ови луги. И еви го логото на Швейцария. Еви го логото. То. Морам така да и читам, знаете, обърнане, бирайки така са наместени. Гледай. А така, ако ги наместам, гледай. От друга страна. Гледайте. Чекай. Ето. Там. От друга страна. Си морам бака да ги изправям, за да ги читам. Окей, няма. Идаме на... се вика Ян Сомер. Мануел Аканджи, Рикардо Редгоерс, Николай Велди, Файбиан Шар, Силвиан Винбер, Кевин Мбабу, Исулан Вон Вого, Марио Гавраванович, Денис Закария, Диабрел Соу, Едмисон Фернандес, Радмир Мехмеди, Стевен Зубер, Ренато Стефан, Ремо Фреулер, Ексен Шакири, Шакири го знаете. Кран Хака, Харис Сефрович, Брейл Емболо. Идеме на друга. Наредното е Турция. Ето го, вали го знаете Турция логото. Ето го. Мерт Гюньок, Кан Айхан, Угюрчан, Чакир, добро. Мерих Демирал, Джеки Чакир, не знам. Умут Мераш, Мазим Сангеге, никой не е от Турция. Назим Сангаре, добре, идеме на друга страна. Чаглерар, Ши. Махмуд Тегдимер, Юсуф Язици, Ценк Тосун, Енсел Юнел, Окей. И славно пише окей. What? И пише окей на некой човек. Ево, чек. Гледайте. Ой, бе. Това не е ovo. Ovo je? Vrat ne ovo. Ja go ovdje. Okej. Göksulü, Enis Ünal, Burak. Yılmaz mi je poznato ime. Kenan Karaman, Genzin Underground. Тя игра Underground. Не, ще лажа. Ирфан Канвеци. Не. Това ще обра... Ирфан Канвеци, ти са готово завършили. Окей, ебе сме Уелс. Там Дербел, мале, немски. Течки, не. Също го правим това, трябва да читам. Ебе го логото. Ако го знаят. Окей. Есати са англичанци. Уайни Хендисей, Бен Девиес, Дани Уорд, Том Локер, Годомин Герд Бел. Стреснам от земята. Значи, сварно стреснам от земята. Лажем се. Застане. Абе. Чекайте. Ой, так не. Коси? Тук. Крис Мехам. Конор Робертс. Джой Родон. Том Локи, добре. Неко Вилиамс, Давид Брукс,
О, мислим да го дам, ама не знам. Арон Рамзи, Герет Бел, ево го Герет Бел. Норали Матодон, Матондо, Кифер Муре, добро. Кари Уолсон, Джоe Морел, Ихан Емпаду, Джой Ален, Даниел Джеймс, Джонатан Вилиамс, Раби Мантодо. Мислам да го пиша крайните това, а не знам какво има. Идеме на УЕФА. Възможност. Белгиум. Добре, ево го Белгиум. Белгия. Ево го Белгия. Значи Белгия. Ево Белгия. Окей. О, да. От Белгия го добив Ромело Лукако. Го знаете. Ако не го знаете, браво за вас. Ево го Ромело Лукако. Ако знаете да читате овде, стопирате го видеото и видеото тук Ромело Лукако. Ке видите, обърнете го телефона, не знам, нещо правите там. Добре, не знам, що беше това. Добре, днес. Идеме, не ми се читат за деца. Ако купите ова книга, албум, ќе видите кои сте и што сте човеци, или как сте, или што се, каде биле, как сте гостили биле, што правиле, не знам, дома, наман. Добро. За да не читам сите, чекайте малко го скрати видеото, оти бидејќи сакам, чекай се пускам да се... What? Чего? Не съм разбрал. Веднъж му се дойне. Абе, ако цървена боя да си идам. Норд Македония. Yes, man, Норд Македония. Да! Окей. Ова видео, ако са, значи, ова албум е много як. И кой сака да го купи ова албум? Трябва да ми субскрайбнете моето, лайкнете го видеото и шернете, значи шернете, коментирайте, лайкнете и субскрайбнете на моят YouTube канал. Значи аз си много и много съм як. Не съм по-як от джипи, ама добър съм. И затова сакам вие... Чакай, аз ще вземам паса. Оп! Значи, субскрайбнете само моят канал. Значи, лайкнете го видеото, субскрайбнете за моят канал, коментирайте нещо и шернете го видеото с някой луѓе. И там Македония! Yes! И там гитара ще свиря на Македония. Така да се гледаме в наредното видео. Пред да изгасам, да ви покажем, да ви кажем, дека утре, кога ќе напишем домашно, да ги забере долени и може да напишем домашно. Чекайте. Албумот треба да стои овде. Евко. Не овде. Там е албумот. И трябва да... Добре. Трябва да си облечем пантуфлите. Не връзка. Малко беше толкова смешно. Трябва да... Що ще го правим, да? Ще ви кажа. Утре, когато ги завършим с моето училище, да ќе взимам сликички, за да ги залепам на албумът и ќе се гледаме утре точно во 15 минутки. Завършва ovo видео. Сега уж малко почекам да си разговаряме малко. Значи, пишете нещо в коментар, нещо си остакате, пишете. Не знам, ке видиме, утре ке си взимаме слики, ако добим Криштиано Роналдо, аз се пукам. Ако добим Меси, добър е Меси. Ако добим Неймар, аз пак се пукам. Меси, ако добим, пак се пукам.
Пукам с всичко да го добием. Рамос го им забрави да ви го покажа. Не, не видеото. Добре, 5-2. Да не шпане. Не да го шпане, вот. Ево го Рамос. Не. Ево Рамос. Ево го Рамос. Буду в Рамос, да знаете. До 15-20 завършвам това видео, така да се гледаме утре и до гледане. Чао!